Здравейте! В днешното ми видео реших да ви кажа No Makeup Makeup. Това е грим без грим, който се прави за много специални случаи. Именно, че ако искате, може да се направите този грим. Но ви препоръчвам да ползвате ефтини продукти, защото после, ако искате, мога да направя няколко прически за моята коса. Ами да, нека да започваме с гримът. Започваме с нанасянето на фондютен върху пръста ми. И нанасяме го в формата на точки. Така. Упс. Нека да започваме. Нанасяме фондютена на цялото лице, за да може тъй като фондютен е малко светъл и ми придава малко по-светъл ефект. После малко размазвате, за да може да се слее и после пак го размазваме. И така кожата ни е малко светла, ако искате да имате светла кожа за гримът.